200 настолни електронни персонални гривни и 50 GPS устройства ще проследяват дали обвиняеми по домашен арест и пробация спазват наложената мярка. Закупените правосъдното министерство устройства ще бъдат въведени до месеци, а целта им да предотвратят рисковете от бягство на арестанта, самодисциплина и редуциране на криминалните прояви. Например, тези осъдени на пробационни мерки са задължени всеки ден да ходят да се разписват и по този начин да потвърждават своето присъствие на съответното място. Тези от тях, които се съгласят да носят съответните гривни, се освобождават по силата на закона от това свое задължение. Устройствата ще следят къде се намират в определен момент лица под домашен арест или пробация. В случай, че лицето направи опит да свали гривната, ще се включи аларма към системата за наблюдение. Освен гривните, за по-голям контрол над арестантите от правосъдното ведомство предвиждат и закупуването на 28 електропреносни пистолета. Това са така наречените тейзери, електрически пистолети, които изстрелва стреличка. Това си е помощно средство. Когато имаме данни, че лицето, на което ме поставя на гривната, е агресивен или нещо, има възможност да окаже някакво съпротива, това си е помощно средство, което облекчава при нападение от правонарушителя срещу служителя да може да се защити. Ето, видяхте, в събота имаше един неприятен инцидент в Надежда. Понякога се налагат такива неща. Стойността на проекта за електронизирана система в правосъдието е 1 милион 340 хиляди лева, а за в бъдеще от правосъдното министерство смятат да закупят общо 2000 устройства за наблюдение и контрол над арестантите.